Комисията за енергийно и водно регулиране обсъжда нови цени на водата на фона на режима в Перник и е недостига на питейна вода в още три областни града. Регулаторът ще разглежда поскъпване с до 9% от 1 януари. Повишаване на цената се предвижда дори там, където има проблеми с водоснабдяването. Така, Кърджали е градът, в който се планира най-голямо поскъпване на водата с 9%. 7% ще бъде увеличението за София, Видин и Русе. В Габрово, Смолен, Сливен, Монтана, Силистра, Ямбол, Благоевград и Шумен скокът ще бъде между 4 и 6 на 100. Между процент и 3 на 100 ще се увеличат цените в Перник. Враца, Варна, Добрич, Бургас, Велико Търново, Плевен, Пловдив, Ловеч и Стара Загора. Единствено в Разград се очаква водата и вейка, услугите да поевтинеят с почти 5%. Ако предложенията бъдат приети, от следващата година водата отново ще бъде най-скъпа в Шумен, където един кубик ще струва 3 лева и 50 стотинки. В столицата цената ще бъде 2 ,75 лева 75 стотинки, най-малко за вода ще плащат в Пловдив, където един кубик ще струва 2 лева и 20 стотинки.